Здравейте! Тук сме с нашия дядо. Ето, на здраве. На здраве, Ето. весели празници, Да, живи и здрави. да, така че беше празници да сте живи и здрави. Искате да поканим наши рибки всичко. Сега. Ето. Ето. Охуеви, тук колко охуя не съм, не знам де. Колко рибки, не знам точно, но е много акуарно е, той как се казва, вие се разберете. Ето. Дядото, аз съм дядо и бабо. Сега тук да покажем. Ето нещата тук. Ето и нещата, тук има рибки, забравих да ви покажам. И тук имаме рибки. Ето ви. Тук много неща имаме. Само не показваме бъките, които и другите животни. Също и гълъбици и онея неща. И кокошките, там имаме пуйки, такива неща. Да, те се чуват, то се чува.